Добър ден, приятели! Ако някой не ме познава, се занимавам с флеш елементи. Тук искам да ви покажа как можете да опаковате правилно, да се боядисва професионално. Тук използваме Tixo теста и започваме. Първото нещо трябва да бъде чисто, за да може да лепите, да слагаме. Тисовите струва около 8 лева почти, са не знаете колко струва тисо. И започваме да лепим тисо не толкова близко до стените. И слагаме. Троши вратата, само трябва. Как да мериме найлони? Сега, тук отваряме найлон. Започваме от една страна и започваме да мериме от тук. Оп, продължаваме. Оп, продължаваме. Оп, и до тук. И дава се още 2 см натам. Ево тук. Режеме. Това е специално нож. Сега ще с този нож става. Хоп. Режеме тук. Махаме. И пак същото трябва да започнете наляво или надясно. Винаги трябва да започнете от крайната страна, да може да се работи лесно. И когато става така, се прибира на ватре. Оп. Вземете нож и ево тук. Можете.